Здравейте, уважаеми зрители на 9 септември. Вие сте с новините на регионална телевизия Добрич. Вчера са предотвратени 9 опита за телефонни измами благодарение на будната съвест на гражданите и своевременното алармиране на полицейските органи, съобщават от областната дирекция на МВР. В десетия случай обаче 86-годишна добричлийка се е подвела и е хвърлила от терасата на жилището си 1700 лева на непознат мъж. По случай образувано досъдебно производство. От полицията отново апелират гражданите да не се доверяват и да не дават пари на непознати. При всяко подобно обаждане да търсят съдействие на телефон 112. Останки от мощите на мъченици откриха археолози в крепостта Залдапа в община Крушари. Това е поредното археологическо откритие в най-голямата римно-византийска крепост във вътрешността на Североизточна България. Огромна ранно-хризантийска крипта, свързана с построяването на ранна базилика от края на 4 век, беше открита при разкопки на крепостта Залдапа в община Крушари. Аз претендирам, че познавам тези паметници. Но това е една от най-забележителните крипти, които познава ранно-християнската археология не само в България, а изобщо в римо-византийския свят. Разделена е на две помещения. Едното помещение е около 2 метра и 30 на 1 метър и 50, а второто помещение, по-голямото, е около 2 метра и 30 на 2 метра. Това предполага, че в тази крипта могат да се сложат три неразчленени тела на светци мъченици. В Залдапа се слагат цели неразчленени тела на мъченици. Моето предположение, че те се носят от столицата на провинцията, Томис, Констанца. Това е града с най-много регистрирани ранно-християнски мъченици на Балканския полуостров. Около 120. Археолозите се натъкнали на останки от кости на мъченици, монети и сребърен медальон. Намерихме 4 костици от човешки скелет. И най-важното, част от челюст с 4 запазени зъба, което дава неповторимата възможност да се направи ДНК анализ до коста. В малката крипта намерихме един много интересен ранно-християнски сребърен медальон, поставен не случайно, с алфа и омега и христовия знак хризмата. Крепостта Залдапа е обявена за национален паметник на културата. За да се кандидатства за средства за развитие на обекта по различни програми, обаче е необходимо да се издаде акт за държавна собственост, а Министерство на културата да го предаде на община Крушари за стопанисване. До момента археолозите са разчитали единствено на средства, осигурени от кметството на Крушари. Оборотите на над 1000 обекта по Северното Черноморие се покачиха в пъти след засиления контрол на НАП от началото на летния сезон. 7200 проверки извършиха инспекторите по приходите от средата на юни до края на август. Констатирани са 1100 нарушения на данъчното законодателство. При проверките инспекторите на НАП Варна са открили 17 обекта, които осъществяват дейността си без касов апарат, за което на търговците са наложени санкции в размер до 10 000 лева. 16 обекта са запечатани със срок от 1 месец заради груби нарушения. Публичните изпълнители са посетили и иззели паричните средства от касите на 85 обекта, като са внесли в бюджета близо 54 000 лева. Тази крайна мярка ще продължи да се прилага ежедневно, включително и след летния сезон, спрямо търговци с просрочени данъчни задължения, които имат възможност да си плащат, но не го правят. Тази неделя от 13 часа на площад Свобода ще се състои изложение на продукти, произведени от земеделски стопани и преработватели в област Добрич, Подкрепи българското. То се провежда по инициатива на Министерството на земеделието и храните. Събитието ще бъде открито от заместник-министър Васил Грудев. Носител на Гран-при от юбилейното 20-то издание на Международен младежки музикален конкурс «Надежди, таланти, майстори» е варненският цигулар Мартин Зайранов. Днес от 18 часа в огледална зала Нели Бошкова ще се проведе церемонията по закриването на фестивала. В него се включиха около 60 участници от България, Бразилия и Турция. Добрич има място на световната музикална сцена и фестивалът ще продължи, заяви кметът Йордан Йорданов. Добрич има място на музикалната сцена на България и още повече
в света. Работата на журито е изключително трудна. Има доста дебати по кандидатите, които са изпълнителите. И се надявам, че ще изберат най-добрите и ще им дадат един така прекрасен шанс за развитие. Председателят на журито, професор Виктор Чучков, потвърди, че има две номинации за Гран-при и е изключително трудно да бъде взето решение. Отговорността на журито е огромна. Толкова много ни затрудниха, че ние наистина бяхме принудени, както в цял свят, се разделят някои награди. Като цяло нивото на конкурса е доста високо, от най-малка възраст до най-големите. И това е изключително интересно, че има много категории. Даже за пръв път аз чух за категория учител-ученик, което е много интересно. Друг конкурс не съм срещала. През всичките тези години съм изключително впечатлена от професионалното ниво на българите. За съжаление, има доста страни в Европа, които не познават вашите възможности. Винаги съм се гордял с българите, които работят и се надладяват по света. Нашите концертмайстори, цигулари, певци и така нататък. Да. Винаги съм се гордял с тях. И сега виждам къде се раждат. Пристигам в, така се каже, в родилното отделение на българските изпълнители. Направо съм се гордея, че съм тук. Пиано бар Мелоди в Добрич ще работи през цялото лято. Петък и събота вечер за вашето настроение ще се грижат най-добрите клубни музиканти с изпълнение на живо на любими хитове. Домакините обещават много награди и изненади за гостите на заведението всяка вечер. Присъствие, движение и ритъм, модерен дух и ретро вдъхновение. Пиано бар Мелоди тук всяка вечер е неповторима с многоликите си емоции. Едно спонтанно изживяване, наситено с червено и черно, прилична доза висококачествени напитки и завладяващата страст на музиката. Това е само малка част от гостоприемството на Пиано бар Мелоди. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, 9 септември. Уважаеми зрители, от мен приятна и спокойна вечер. Пиано бар Мелоди в Добрич ще работи през цялото лято. Петък и събота вечер за вашето настроение ще се грижат най-добрите клубни музиканти с изпълнение на живо на любими хитове. Домакините обещават много награди и изненади за гостите на заведението всяка вечер. Присъствие, движение и ритъм, модерен дух и ретро вдъхновение. Пиано бар Мелоди тук всяка вечер е неповторима с многоликите си емоции. Едно спонтанно изживяване, наситено с червено и черно, прилична доза висококачествени напитки и завладяващата страст на музиката. Това е само малка част от гостоприемството на Пиано бар Мелоди. Повечето казват, че ти дават всичко. Искат да могат, понякога дори успяват, но всичко вече не е достатъчно. В зона Artprint получавате само това, от което имате нужда. Рекламни календари, сувенири, дефтери или дори само химикали. Със специалните предложения на зона Artprint можете да направите страхотен удар. Все пак всички ние се стремим към единствения идеален партньор. Да го намериш е голямо щастие. Зона Artprint. Artprint. Подарете си миг спокойствие или пък щуро настроение в стилна обстановка, изискан уют и вещ кулинарен екип. Мястото за вашето плажно парти, сватбена церемония или рожден ден е изцяло реновираният комплекс Стария дъб в курортен комплекс Сълбена. Стария дъб – емблематично място на брега на морето. За резервация и телефон 0896-723912.
Насладете се на добра храна със здравословното меню на гостилница Стария Добрич. Фалафели с 9 подправки само за 6,40. Ориз басмати с пресни зеленчуци само за 5,80. Салатата болей пърлинка от пресен лимет. Опитайте нудъл с пресни гъби и солено ласи, а за десерт сурови бомбони от форми или ядки. Всички продукти се приготвят от свежи плодове, като при термичната обработка се използва масло кхи или зехтин и се подправят с хималайска сол. Хранете се здравословно в автентичната обстановка на Стария град. Гостилница Стария Добрич, добрата кухня.